Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в каналът на Blessed Love! Добре дошли в нашия канал! Мили мои, най-после е неделя и съм си свършила цялата работа за седмицата, която беше супер динамична. Очертава се още една такава. После ще си дам няколко дни в почивка, в които, ако мога, ще ви заредя някакви видеа, за да си гледате докато отсъствам. Ако не мога, ще ми простите, но пък после ще си наваксваме, няма как. Та, мили мои, най-после дойде този час, в който, докато ви правя един малък ридинг за проверка на енергията, аз ще си релаксирам буквално, защото разликата, когато правя видеа, които са за общата енергия, аз си релаксирам с тях и просто си включвам рецепторите, аналитичния ум, така да се каже, правя си връзка с енергията. Но ми е окей, релакс, докато когато правя видеа, лични ридинги, партитата специалните, soulful, secret party и другите всички неща, които са свързани конкретно с вашата личност и с вашата енергия, давам всичко от себе си и те наистина доста ми изморяват. Но тези, които правя за канала, буквално са ми като релаксация и затова ги правя с цел почивка, буквално. Така че, мили мои, сега лека по лека ще прочетем енергията. Мислех си каква тема да направим, понеже вие постоянно ми пишете с различни предложения. Мисля да направим темата, която най-много ви интересува, какво е нейното или неговото следващо действие и съответно до колко време евентуално би се случило, като ще се опитаме да налучкаме, така да се каже, срока, защото знаете, че по принцип това с времето е доста сложно, особено когато става въпрос за общата енергия. Знаете, че видеята на общата енергия няма да резонират на всеки. Вземете си това, което ви резонира. Пожелавам ви хубавата информация да ви резонира, не толкова хубавата да не ви резонира. Но общо взето, това е четене на общата енергия. Наистина, вземете си това, което е за вас. Ако усетите, че в това видео няма информация за вас, опитайте с другите видеа от канала или изчакайте някои от новите. Аз ще бъда много по-активна през месец септември с видеята, така че ви обещавам наистина в съдържанието на канала да става все по-пълноценно и все по-богато за вас. Ако желаете, мили мои, все още имам свободни слотове за личен ридинг през септември. Слотовете за повече от половината месец вече са запълнени. Така че ако имате желание да си направите личен ридинг, пишете ми, за да си запазите дата и да има местенце и за вас. На Facebook страничката в описанието има линк. Ако не сте вече гости в нашата Facebook страница, заповядайте, там е весело, забавно и приятно. И съответно може да ми пишете и на blesslove@abv.bg, за да се уговорим допълнително. Сега, мили мои, темата за днес, каква е неговата или нейната следваща стъпка и до какъв период от време може да се очаква тази стъпка. За днес съм приготвила едни много миниатюрни изборчета, надявам се да ги видите, понеже те са красиви, но са мънички. Ето това е избор номер едно. Това е едно скъпоценно камъче. Надявам се, че го виждате добре. Това е избор номер едно. Избор номер две е ето това малко кенгур. Не кенгуру, а как се казваха тези, забравих. О, Боже Господи. Не кенгуру. Абе, нещо като мишленце, ама не е точно мишленце. Забравих. Ето го. Виждате ли го? Това е избор номер 2. И избор номер 3 е перличка. Ето я перличка. Опа! Те са толкова дребни днес, но пък реших малко за разнообразие. Това е перличка. Номер 3. Така че, мили мои, избор номер 1, избор номер 2 и избор номер 3. Мънички са, но... Чакайте, е така си ги хвана да ви ги покажа. Избор номер 1, избор номер 2 и избор номер 3. Ето ги. Имаме ли фокус? Имаме.
Добре, надявам се, че вече сте си избрали. Ако не сте си избрали, пуснете си на пауза видеото и продължаваме с четенето на енергията. С избор номер 1 оставям го тук, а другите два ще ги пребера, за да не се бъркате. Това е избор номер 1 и сега ще прочетем енергията. Каква е следващата стъпка на вашият любовен интерес към вас? Избор номер 1. Каква е следващата стъпка на вашият любовен интерес към вас, независимо дали е мъж или жена? Продължаваме с пояснението на ситуацията, с вторият ни таровек. Каква е следващата стъпка на вашият любовен интерес към вас? Избор номер 2. Избор номер 1, извинявайте, не знам защо отидох на 2. Избор номер 1, каква е следващата стъпка на вашият любовен интерес към вас? И един съвет, послание от енергията за вас. Съвет, послание от енергията за вас. Лично за вас е това. Плюс сега ще изтегля една карта, която да ни обособи някакъв срок. Няма да четем нейното значение, а просто да ни обособи някакъв срок и да отворим накрая. Доколко време вашият любовен интерес ще направи тази стъпка към вас? Това е четене на общата енергия. Падат две, така че ще сборувам накрая и ще преценим. Така. Мили мои, тук ситуацията ми е блестящо ясна. Сега ще ви кажа. Значи, първото нещо, което ни излиза, това е по-скоро като обща енергия. Имаме Two of Wands. Вашия любовен интерес в момента е на кръстопът, е пред избор. За някой от вас ще става въпрос за това, че той избира един вид как да устрои живота си. Например, дали да го устрои в една държава или в друга държава, дали да избере един партньор или друг партньор, ще е втория вариант. И третия вариант е, че просто вътре в себе си той има недоизяснени така желания какво да прави с живота си. За повечето от вас като бушинство ще бъде избор между два любовни интереса. В случая имаме две жени, но може и да са двама мъже. Това няма никакво значение. Въпросът е, че този човек опитва да направи избор между две възможности в любовта. За някой от вас, пак казвам, няма да са двама партньори, вие и някой друг. Може да са, например, да речем, ако живее в друга държава, един вид да живее във вашата държава или вие да отидете в неговата държава, какво по-точно да прави с живота си. За други от вас ще бъде, че единият от тези хора тук сте вие, а другият е друг любовен интерес и той се опитва или тя да направи избор между вас и другия любовен интерес. Това е като цяло общото положение. Това се подчертава от Two of Swords, което е човекът, който отново е на кръстопът. Имаме Two of Wands и Two of Swords, две двойки, което означава тотална раздвоеност. Той не вижда в момента или тя посоката. Опитва се да определи, опитва се да вземе решение. Вероятно за много от вас няма и комуникация, защото бивайки толкова блокиран този човек, той се опитва да вземе първо решение за себе си и за това е толкова блокирал. Но, мили мои, добрата новина е, че да, този човек ще направи действия към вас. Това е картата на човекът от миналото, който идва към вас. Човекът, който идва за извинение, за сдобряване, за нов шанс. И това ще се случи, мили мои, много внезапно. Честито, честито, честито. Защо ли? Защото ще ви се включи с внезапна комуникация. И тази комуникация ще дойде изневиделица за вас. Може да бъде дори пътуване директно да дойде на място, понеже имаме тук физическото
оздобряване, физическата среща. Пожелавам ви го от сърце, ако това е наистина, което искате. Ще имате изневиделица, комуникация, среща, оздобряване с този човек от миналото, след като той излезе от тази енергия на раздвоеност, което най-вероятно, ако избира между вас и друг партньор, ще избере вас по тази енергия, която ни показва избор номер едно. А съветът за вас, мили мои, е empowerment, да си дадете сили. Ти си по-силен, отколкото осъзнаваш. За теб е безопасно да бъдеш силен. Бъдете силни, мили мои. Безопасно е да бъдете силни. Още малко трябва да издържите, защото този човек идва към вас. Избор номер едно. Нека да видим какво може да очакваме като срок. Имаме Queen of Pentacles, когато нямаме число, го смятам като 10 и The Devil 15, 25. За някои от вас, мили мои, това ще бъдат 25 дни, а за други от вас ще бъдат 7 седмици или 7 месеца. Аз така го виждам. А може и 7 дни. Значи 7 дни, 7 седмици, 7 месеца или 25 дни. Това е горе-долу ориентир. Вземете си това, което евентуално ви резонира, защото, пак казвам, обща енергия и срок е нещо почти доста трудно доловимо. Но важното е, мили мои, че за вас новината е добра. Този човек ще ви се появи изневиделица и ще иска сдобряване, ще иска реюнион, ще иска събиране с вас. Честито! Ако това видео ви харесва, натиснете бутонче лайк, абонирайте се за канала. Ако желаете личен прочит на вашата ситуация и на вашата енергия, пишете ми и ще направим личен ридинг. Продължаваме сега, мили мои, с избор номер 2. Много се радвам, че започваме така оптимистично. Ето този малък скоклю, какъвто и да е той. Така. Сега, мили мои, избор номер 2. Каква ще бъде следващата стъпка на вашия любовен интерес към вас? Какво да очаквате? Каква ще бъде следващата стъпка на вашия любовен интерес към вас? Какво да очаквате? Избор номер 2. Така. Сега имаме съвет за вас. Какъв ориентировачен срок, доколко време може да очаквате действия. Нека да видим. Оу, и тук нещата са много хепи. Няма да видим какво става. Мили мои, първо, неговата енергия по-скоро или нейната в момента е на King of Swords, което е така да се каже, доста бойна енергия, става въпрос да се каже истината. Но става въпрос за това, че този човек в момента е в някаква такава енергия на студенина, опитва се да се помири с собствените си демони, така да се каже, малко враждебен, малко отдръпнат. Има някакви, може би, проблеми дори в своето ежедневие, в своя си живот и това го кара да бъде много изнервен. И имайки тази енергия, може би вие нямате в момента активно така комуникиране заедно, защото има някакви неща, този човек си преживява. Не мисля, че те са свързани с вас, но е в някаква битка все едно. Най-вероятно е нещо в неговия живот, в работата, в проблеми с финанси или пък някакви неуредици. Не мисля, че тази енергия е към вас, но със сигурност тази енергия дава усещането към вас за студенина и за липса на комуникация, липса на взаимност. Следващите карти, които ни излизат, той идва към вас директно. Лайв програма ще има, мили мои, този човек идва при вас за победа. Това е картата също така, че
Той освен, че иска да има победа в отношенията си с вас, освен, че иска да вземе, така да се каже, наградата, вие сте наградата, това е карта на човекът, който идва за сериозно обвързване. Така че, мили мой, номер две, това е прекрасна новина. И този човек, отново както при избор номер едно, внезапно ще се появи, внезапна комуникация, внезапно пристигане, физическо ще бъде по-скоро това пристигане, може би изневиделица в последния момент ви казва, аз идвам утре и вие сте шах и мат и не знаете къде се намирате. Абсолютно енергията е на жива среща, бърза комуникация, имаме само жезли при вас, което означава, че това ще е много страст. Имаме King of Wands. Той идва с енергията или тя. Няма да подчертавам, че е за всеки пол. Имайте си го предвид това. Говоря на той, защото ми е по-лесно така. Значи той идва при вас с енергията на King of Wands, което е малко по-несериозната енергия, но от вас ще зависи да го вкарате в ред, така да се каже. Ще има креативни идеи за вашето бъдеще, ще има някакви решения, които е взел, които ще ви сподели. Енергията за вас, мили мои, като съвет, дава мечтай мащабно. Напусни малките си мисли за себе си, виж себе си успяващ, мечтай мащабно, мечтите ти се сбъдват много скоро. Прекрасна енергия за вас, избор номер.